Добре дошли на всички. Започваме играта Clink. Инди хорър игра. Час и половина най-много. Приятно гледане, бъдете здрави. Task feed the cat, нахрани котката. Добре. Оле, мишката е... Вау, гледай какво става. Мяу, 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 мяу. Кратос. Ще трябва аз. Какво ще ми стане? Добре. Е по-добре така. Много ти е тъмна къщата, мадам. Мадам ли е това? Що си мисля, че е мадам? Лаптоп и слушалки, тук стриминг се получава. 20:30 е. Тук имаме клякане, но нямаме скок. Имаме бързо тичане. Къде си е коте? Коте мяу. Коте мяу. Къде си бе, бро? Има някакво пиле. Имаме и мерник. Лаптоповите. Лаптопа е марка Next. Mouse sensitivity беше 1 million. Много яко цвете, сукулент. Хер, паси. Да, това е като детските. Мега е. Тук има много пари, това, който живее. Само погледни тази баня. Гледай, що е мивка. Няма нищо общо с уния изби предишната игра. Гледай, що е туалетен блок. Страшно. Къде си, бе? Няма отражение. Това си е. Често не ги правят. Там ли живее то човек? Тая човечка. 25 градуса. Идеална температура. Та котка ми е в краката, май. Тук е затворено. Ми се струва, че има милионерчета. И гледай го този хоникомп. Страхотно е това, човек. Много яко. Ето бе. Ама трябва да намерим манджата. Да. Некой шкаф е сигурно. Тая игра изглежда доста добре. Не има рейтрейсинг, да кажеш. Пари ли нямам? Кой няма пари? Лукс. Кафа ли си, бе? Ето е манджата. Ще е скъпа котешка храна. Половината чувал как си му реда. Остана, бе, нищо не оставя. Task wash up in the bathroom. Да, бе, аз това забелязах, що се празна. Аз викам, какво става тук? Каква е тази стая, бе? Ти лути си. Кай честно, гола. Да, можеше да направят някоя друга грама вътре. Какво става, бе? Играта ми праща горе в банята да се измия. Отражение няма, да, което е интересно. Много реалистично изглежда тази мивка, честно. Това къв беше.
Има и писание. Докторите казват, че е шизофрения. Аз не мисля така. Те просто не виждат това, което аз виждам. Добре. Нашия персонаж е диагностициран с шизофрения. Така, каква е тази повърня тук? Какво се случва? Котката ли бе? Къде да хоса? Нанка. Дай да спиш. Тъмницата обикараш. Why did you stop playing with me? We had so much fun together and then those stupid pills and that lousy cat. He scratched me all over and tore my clothes apart, dressed me up again. Уй, бе. Пароли? Няма да е така, знам. Търсиме цифри, пароли. Има кървища по земята, не знам дали ги виждате. Че не ни правят впечатление като цяло на нас. Бъдат се някакви ключове, че дрънкат. Къде се качих? Майка ти откачи, не мръсна. Шиба. Лека, братон, жив и здрав да си. Какво е това бебе, бе? Виж тия, бе. Край. Кой е това чудон чуе сега тук? Hello? Това бебе, бе. Дай 5. Let's make this process fun and start playing right now. You'll find everything you need through the cameras on the computer, but what's the password? Look for clues around the house and shoot that damn cat up. Търсиме паролата around the house. А това е някакво демонче, това не е истинско. Някакъв изрод. Търсим цифри, които да ни подскажат паролата на компютъра, която не знам за какво ни е. А къде е котката? Гати картината, свещ. А тук пише нещо. Candle, eye, key, knife, light и pen. Значи candle е тук. Преместим. Свещ. Стартираме директно с някакъв пъзел. Кое е това око? Всеки път минавам и все едно се съпвам в нещо. Ключ, нож, тук в кухнята има нож. Yes. Искам всичко наред. Има, ама няма. Нещо се опитва да ни каже това малко куче. Тя играта направо ли хвърли в някакви моменти, къде въобще не знам за какво става въпрос. Три очи. Питих се. Една свещ, три очи. Ясно.
И колко ключа? 7. Добре, лесна работа. Само картините ли са обаче уликите? Може би да. 6 ножа. Може би да. Значи 1, 3, казахме 7, после 6. Така. И следващото е 2 лампи. И нека да изпуснахме нещо. Така, само да видя лампите кога са подред, защото така не става. Не, сега са ножовете. Търсиме ножове и лампи, и химикали. Че 1, 3, 7. 6 ножа, те ги видяхме. 2 лампи и търсиме химикал. Химикалката може да е 1,9. Ние може да я научкаме по принцип. Не кой знае колко трудно. По такава картина. 4 химикалки, ето. 4 химикалки. Химикалката е последна, значи 2 и 4 ми останаха и го правим. Купинтер. Топец. Task address the doll to switch camera use. Каква кукла? Какви чуда? Обличи куклата. И котката намерихме в крайна сметка тук. Не знам тази кукла каква е. Това сигурно на масата се води кукла. Камери имаме, гледаме ги. Котката. Тя котката трябва да е тук. Котката трябва да е тук. Ама само на камерата се вижда. Перука. Някаква перука. Нещо се случва, корал, да. Котката ми избяга, яд ме лови. Котка фантом, тя котката сигурно и тя не е истинска, ама както и да е. Сложихме и коса. Ти да видиш. И какво друго? Дрехи. Къде да ги намерим обаче? Аз мисля, че котката ни помага, обаче къде отиде тази котка? Пуста. Тази картина е пепел. Корабиня е. Мац, писи. Къде бе? На масата долу. Това е така котка, сфинкс. И тия голите. Добре, отиваме долу сега. Преследваме котката. Това е филма. Ето. И всеки път нещо се появява ново. Чепици. Египетска мял е прората, да.
Праваме скъпа. Най-смотаната стая в света, голата стая. Тая игра има някаква механика в нея. Обикаляне, търсене, от време на време атака ти правят. Аз я научих къщата, което е добре в случая. И пак горе, да видим котката къде е. Ние котката не я виждаме, виждаме само на камера. Не се знае тази котка дали е истинска като цяло. Уче, мръсно. Долу при храната. Добре. Ето е бе. Имаше котка тук, са не съм лут, нали? Премина. Бе, теб ти скара джикера ли бе? Мене не можа. Ето, кукличката е готова или? Добре. Inspect the entire house through the cameras. Добре. Ходи назад, брото ни отвори вратата. А четох ли го или е друго? They want me to believe it's an illness, but I know the truth. Искат да ме накарат да повярвам, че е болест, но аз знам истината. Не съм сигурен. Фенерът. Няма ток в къщата, бе. Честито. Обаче имаме фенер. Ще ни ръгат. Фенера е по-готино. Фенера е як. Бележка на стената ще я прочетем. My cat sees them. He stares into the void and hisses. Котката ми ги вижда. Тя гледа в нищото и съска. Какъв е този коридор? Това не е истински. She stands in the corner where I turn off the lights. I can feel her breath. Добре. Ши. Коя е Ши? Какво се случва тук? Играта не ни даде абсолютно никакъв контекст. Само атака и това си му е. Колко бе фенер? Тук сега ще ни изядат за тъгъла, 100 про. Сетих аз. Кой е това чучело? Кой е това плашило? Rotate. Бележка. I remember the curse my grandmother placed on me. The devil has returned to finish what he started. Добре, значи имаме проклятие, дяволи и такива работи. И шизофрения. Това го въртим и си сочиме врата. Аз така го виждам. Фенера обаче малко гличи. Това е огледало. И ни отваря вратата де факто. Така ли? Или не? Казва ли отворена врата на огледалото? Обаче до там. И да се въртя, бе. Айде пробвам пак. Добре, ще пробвам другите. Пробвам тая.
Ама тая е различна. Червените стаи. Обаче не ми я отваря. О, да не би да трябва хора назад. Как го хванах обаче. Ега ти прота къде съм. Трябва хора назад да гледам, че е отворена и тя си ти отворена зад мен. Защото като се обърна... ма вече като съм минал един път се отворила добре. Иначе го фанах добре. Тук е динамично. Часовник. Тук това е пъзел. The cat lives between worlds as if between two fires. Under the bed shadows, but the monster is chained to it. She chained herself, becoming a prisoner of chains. Pain created walls with no doors in them. Eyes watch intently. 6 marks seek in the dark. The last one was a sincere weak cry of player. She couldn't find them, but maybe you can. Try to uncover the secret hidden in the rotten coffins. In the first, a doll with a crooked smile. In the second, a handcuff forgotten by you. In the third, a candle, but it won't help. In the fourth, bones, a happy cat gnaws on them. In the fifth, a key stolen by soft paws. In the sixth, a corpse sweetly sweeping in the crypt. Добре, правиме го. Само да намалиме малко. Волумето. Така. Що е такова, ще го направим. Ще говоря малко по-близо до микрофона, защото аз като се отдалечавам и го скапвам. Той е голямото пусто като мен. Сега, те са номерирани. Да видим на първия... тя бележката отиде по дяволите. Ето я. Първия е кукла. Нещо трябва да стане там. Чак. Е кукла това. Аз трябва да викна куклата. С това. Добре. Сетих се. Не е и това куклата. Куклата тука. Нормална жаба. Опа, пак сгреших. На второто са белезници. Игра има някаква мистерия. Това филер е малко шибан. Ето ги. И на третото, което е тук, може би, имаме свещ. Ето ги. Четвъртото, кости. Гигантска котка, бро. Честно. Кости. И на петото трябва да вече ключа, може би. Ключта и после труп напише. Ама този труп къде?
стана. Или може би не. Оставя. Това го щупихме с глава. И намерихме някакъв извънземен ли е това, труп ли е, какво е? Труп на извънземен ли е? Ние ли трябва да влезем тук? Добре, ясно. Трябва да се затворим вътре в ковчега. А не можем, защото сме много дебели. Става. О, добре, това ни преследва. То върви назад. Нещо е много интересно това. Та игра е маняшка. Continue. Така, тук в момента нищо не се чува. Освен стъпки. Направо съм своя телефонов стоя микрофон. Добре, дами и господа. Каква е тази бележка? Четохме ли или не? Те ми се смеят, когато говоря за духове. Но аз виждам страха в техните очи. С повече няма приятели, нямам семейство. Никой. Те си мислят, че съм луд. Not good this, bro. Така. Тя играта си е тиха, по принцип. Пчеларя и той е тук. Господин Пчели. Добре дошъл. Сега. Каква беше схемата тук? Въртиме огледалото, докато не отворим врата. Шеф! Ха-ха! Те мъчат тук хорор игри. За първи път играм хорор игри. Наживо. Това не е било никога. Ще ги видим какви са. Кай, тук сега се върви назад, за да ти седи отворена вратата. Его, Роберто Пауър, идваш на време, робот, този път. Абсолютно в старт. Мога ли да предложа нов саунд с точки, ако ти има колко искаш място? Да. С най-голямо удоволствие прием поръчки за картинки и звуци. You smart. You very smart. Highly intelligent. Species. Specimen. По-точно. И само заради вас. И само заради вас. Аха, добре. Правиме го. Други път ще го има. Така. Значи миналия път тук се въртях като откачен нагоре по тия етажи. Джъмпскерове, раути и така. Джаки Ди, добър вечер. И така я разбрах какво се случва тук и какво трябва да направя. Тук отстрани пише: за всяка врата си има хапчета. Само това пише. Тук с синьо, тук с черно, тук с червено. Не знам дали има значение цветовете. Тук пише същото нещо. За всяка врата си има хапчета. Тук имаме изрод, който ще избяга и ще писне. Така. Катерейки нагоре, виждаме 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. И тук винаги има врата. Обаче тая врата, ако забележите, е абсолютно същата като вратата преди малко. В смисъл, все едно започваме да катерим наново. За всяка врата си има хапчета и не знам изобщо какво се прави.
Тя е така с звуците. И не му разбирам схемите като цяло. Тук сега пише един вид, серо имало прогрес, ама аз миналия път стигнах догоре, нищо не се случи. Събирам тук някакви хапчета, някакви котки мялкат. Ето сега 3. Същото нещо. Сега ако тръгна насам, ще го рестартирам и ще почна от 1. Нищо не става. Ще го пробвам пак. Ето 4. Сега има някаква прогресия. Обаче тук сега, ако тръгна, ще го ресна. Мисля, че до 5 стигнах. Yes. Ето 5. Котка. Yes. We like them. Той път я видях. Добре. Тя отиде насам. Нагоре има врата. В принцип имам инвентар, който не прави нищо в момента. Така. Сега, петия етаж в кавички е последния. Yes. Дали да продължа нагоре или да го рестартирам сега, защото ходейки насам е същото нещо. Вижте сега какво става. За всяка врата си има хапчета. Същото е като тука. И избора ми е или да мина от там, или да мина от тука. И изобщо не знам за какво става въпрос. Да хвана вратата. Значи насам сега, не нагоре, така ли? Please, we like them. Чакай да направя едно нощче пак. Добре дошли на всички. Забравих да кажа. Не знам колко хора има на стрим. Мисля, че успях да поздравя всеки, който писа в чата. Не съм изпуснал никой. Така. Добре, хайде насам. Чуват се други звуци. По земята има боклуци. Първища. Така. Ето 1. 1. Абсолютно 1. Не, в събота, утре. И естествено в неделя най-важния. Чатпад, ето, намирам и някакви хапчета по земята, които ги взимам. И какво правя с тях, не знам. Не мога да ги използвам, мога така само антидепресанти пише на тях. Не мога да ги пия. Да кажа, примерно, пий хапчета да ти мине. Етаж 3. Етаж 4. Етаж 5. Пак котка се чува някъде от тука. Викам рън. Сега ситуацията е абсолютно съща като одеве. Тук сега някакви хапчета се появиха на земята. Ами, не да знам. По принцип 50 на 50 съм. Кой бие в този случай? И аз смятам, че Испания ще бие, защото не да знам. Все ми се струва, че са една идея по... тук не мога да... Не, тук нещо стана. Добре, не ми дава да хода насам, което е интересно, значи няма какво да правим. Насам сме. На стените пише едно и също нещо с различен фонд, нали, с големината само. For every door there is a pill. За всяка врата има хапче. Си има хапчета. Това го пише на всичките надписи е това. Определено ще е интересен финал. Не знам, той Меси на 39 години слага всичко в малкия си джоб
Ма не знам също Испания дали ще успее. Още хапчета. Взех ги тех. Добре. 2 пъти взимам хапчета. Тъж 2. Тъж 3. Като намеря хапчета, не мога да ги използвам. Като намеря хапчета, директно навлизам във вратата, да не се качвам нагоре. Аха. Ето е пак котката и тук пак имам хапчета сега. Да вървим по котката, викам аз. Мислите? Този път мога и нагоре, ако има някакво значение. Какво мислите сега? Продължавам насам или нагоре? Те не мога да ги взема на земята. Тя така те подлъгва, май. Ако не отваряш вратата, само ходиш нагоре, може и да рестартира. Ето го. На пръв поглед изглежда същото като тая врата. Тая врата тук ми се скри миналия път. Тук излезна стена изведнъж. Шимонче Бонче ми се струва. Надолу. Четири. Добре. Три. Слиза си нормално. Етаж 1. Не. Стигаме до тука. Няма врата, няма нищо. Уши на скара. Yeah. Ами ще стигнем пак до 5 и ще минем през вратите. То по принцип е тая врата тук на всеки етаж е същата като тая най-горе. Тук пак оставих хапчета. Изсипах хапчетата. Значи, отворих вратата и изсипах хапчетата на земята, автоматично се случи това нещо. За всяка врата си има хапчета. Да не би да трябва да събирам хапчета и да минавам през всяка една врата по-отделно, докато... Я да видим. Ето е котката. Така, тая не. Тук съм оставил хапчета един път. Мисля, че това трябва е. Обаче трябва да намеря хапчета още. На 2 имаше хапчета. Трябва да е още една да има. Мисля, че на 5. Бележка с хапчета. Добре, имаме напредък. When the owner dies and the animal is locked inside without food or water, its survival instinct takes over. The animal becomes so obsessed with hunger that it begins to gnaw on its owner's body. First the soft tissue, then the bones, then the deceased owner turns into food consumed by hunger. The animal
feels nothing but the drive to survive, eating even the rotten flesh until only an empty shell remains. Значи тази бележка е малко гадна. Обяснява, че ако имаш животно вкъщи и починеш, случи ти се нещо и сте затворени, животното включва на survival mode и като огладнеш ще изяде. Ще изяде трупа, което е логично. Почва да те вижда като месо. Ей, листа отзад, викаш. Няма нищо. Така, значи имаме ни хапчета и ще ги оставя на 3. Това е тази котка, бе, откъде изведнъж? Я да видим сега тук, като отворя, дали ще фърлим хапчета на земята. Хвърлихме хапчета. Добре, това ще е, няма какво друго. И миналия път това ми взе душата, ама сега го забравих, защото си помислих, че върша някаква работа. Я да видим сега, запазиха ли се вратите. Добре, на 2 има хапчета. На 3 няма хапчета. На 4 има хапчета, значи 3. Хапчета за взимане. И директно отивам да ги оставям на 3. Шарап, бе, котка. Сега тук ще има ли изрод? Най-вероятно ще има изрод. Тук няма се изплашим, ама ще писне. Добре, този път нема. Хубаво. Само едно остана, да намерим още едни хапчета и отиваме на номер 1. И така пред всяка една врата ще има хапчета. За всяка врата си има хапчета. Просто няма как да го атакуваме по различен начин. Ето е котката. Тя така отива къде няма такова сфинкс. Ми се струва, че... То минали път мая видехме на едни камери. Ето го. Така. Сега ще минем от тука. Той ще ни се извика. Не извика. И сега отиваме директно на врата 1. Без да се мотаем. И сега 1 има, 2 има, 3 има, 4 има и 5 има. И интересно е, защото друга композицията. От 1 отиваме в 4. Интересна работа. Нещо друго се случи тук. Сейф ми прави. Добре, имаме прогрес, щом прави сейф. Too good to go. Добре. Тук има... Вече съм шах. Тук има гола стена. Добре. Нещата с хапчетата ги направихме. Само трябва да видим. Тук е заключено. Окидоки, добре. Щом е заключено. Фенера гасни сами и ме дразни. Така. И тук е заключено, добре. Ако всички са заключени, обаче, не знам вече. Добре. Чакай, бе. Бегай, бе. Това зомби, сега искам да го видя. Какво си ти е, бро? Плаче. Котка. Зомби. Тук врата няма. Чакай. По-спокойно. Така. Заключено. Добре, тук има нещо. Огледалца ли е това?
Някакъв екзорсизъм тук се получи с огледал. Добре, имаме прогрес, много се радвам. Супер топец. Първата врата, втората, значи остана още една врата. Която е тази. А тая бележка същата ли е? Box. You opened it. I came. Спагети. Най-вероятно, да, изглежда като нахапано. Изглежда като нахапано дете. Интересна истината, което не е готино. Тези странни места, лутам се сред тях и с тях в моите сънища. Но не е сън. Всичко е заради проклятието. Дявол се опитва да ми дръпне душата към ада. Но той няма да успее. Аз имам план. Добре, проклятия, дяволи, сатанизми. The way we like it. With the devil. Само той ще е. Това е сега последната врата. Ще сме към края. Ама и тук май ми се струва, че ще се въртим в кръг много. Добре, котка, хубаво. Не сме сами, тук чувам още ходене от... Идва нещо. Тук пише... Не им давай да те докоснат. Добре, значи ще бягам от нещо и не трябва да ме гепи. Е, тея ръце. Смърт. Какво се случи тук? Аз съм много съгласен, между другото. Тук, между другото, умрях по някакъв начин. Как обаче, не знам. Има Obsession за гледане, Backrooms за гледане, Iron Lungs. Има хора и колко искаш за гледане. За групово гледане ще са интересни. Значи не трябва да ме докосват. Има го, да. От днеска. Добре. От тук ще минем отдолу, обаче това трябва да го изчакаме. Да боцне, да се върне и газ. Защо умрях? Това не ме кефи. Тук е нещо. Ме хвана за миштория. Работата ми се струва. Така. Тия са отдолу ясни. Така ги заобикаляме, тия ги заобикаляме клекнали, тук това клекнали, обаче това защо ме хвана тук, не можах да разбера. Боци. Добре, минах. Така. Така, изчакай тук да видим какво ще стане. Да се гаси, куче мръсен. Тук бързо да не те хванат. Така. Хайде бе.
Е като нищо. Ай, тия не ме кефат тук. Тия са бързи и сега ще ме гепи. Добре, не ме гепи. Ти изрода мръсен баш. Андоне, ти си виновен. Той аз го знаех, че ще стане, ама... Тук ще ме гепи. Аре бе, разтегай се. Газ. Това няма край тук. Добре, тук за да не ни смачка... Боци. Какво стана сега? Газ. Добре. Да не бързаме много, защото не се знае за тъгъла какво има. Добре, и тук е така. Open Sesame. Там долу има нещо ли? Газ. Сейф. О! Котки. Ковчег. Чуваме нещо бляскане тук. Гарантия. И са тия гигантски черви, бе. Какви са тия змии, бе? Не ни ядат. Това са ларви на мухи. Аз какво сънувам? Нищо. И ако ще сънувам нещо, няма да изобщо от някакви такива хора ви. Добре, ето го нашето момче и има стрелка надясно. Добре, приемаме неговата насока за надясно. Тия не ни хапат, което е готино. Не ни хапат, което е готино. Напред иска нашия човек. Наляво. Добре. Това е врата. О, Радко, здравей! Екстра! Играеме хорър игри. Да не повярва човек.
I strongly recommend that you take the medication. Your refusal to follow the treatment will lead to a worsening of your condition and an increase in hallucinations. Аз превеждам хорър. Коя хорър игра превеждаш, Радославе? По принцип, аз не играя хорър игри, но все пак ще полюбопитствам. Интересно, много добре. Как ще я играем на компютъра? Коя версия? Аз съм много заинтригуван от това, което написа. Като цяло. Знаеш... Ти превеждаш точно за коя версия или няма значение? Това е игра, която си заслужава да бъде преведена, защото в нея четене и диалог основна част от играта. Добре. Аз може от PS2, която версия е преведена, защото да закачам Wii-то. Добре, че не е тук. Като си готов, метни насам, ще видим. И добре дошъл на стрима тук на Teletubbies. Весели игрички. Да прочетем тази бележка, да преведем по-скоро. Препоръчвам да си пиеш лекарствата. Ако не ги пиеш, ще се влошиш и може да ти се увеличат халюцинациите. Тук имам предупреждение, което много звучи от доктор. Предупреждение. Капчета халюцинации. Още едно сейфче. Тук е празно всичко. Нещо падна, нещо има. Тя ти изрода. Кое е това? Ключ. Още един ключ. Що парят тия ключове? Ще е номер 1. Само че аз и Рекуием не съм изиграл още. Изобщо не знам какво се случва. Играта е много психопатска. Мачи. Sony, абсолютно е бойкот за Sony. Ключът на ключовете ли е това? Добре де. Това изродче какво иска от нас? Нещо сме виновни ние и се опитва нещо това чудовище да ни подскаже тази работа.
Имам ключ, имам 8 ключа. Кой се сърди тука? Добре, това е очето. Не пак го четем, както и да е. Връщаме се назад, предполагам. Да. Има малко. Пълна лудница е тази игра. Докато спях, котката бутна ключа от нощното шкафче. Пише тук. Докато спях, котката бутна ключа от нощното шкафче. Добре. Котката е виновна за нещо, най-вероятно. Тук има нелепа смърт, според мене. Така. И котката има някаква вина. Цялата работа. Тя си игра с ключа. Не виждам ключа в стаята. Той по-скоро, значи Котарак. Той си игра с ключа. Той си игра с него. Не виждам ключа в стаята. Добре. Ние сме в отвъдното. Ето котка. Котка! What the hell, bro? Сфинкс. И аз така си мисля, да, нещо не сме могли да си излезнем от къщата, ама той има прозорци, нали, щупиш, излизаш, ама не знам. По принцип е намесили се и хапчета, антидепресанти. Мисля, че го чух в коридора. Може би на стълбите, пише тук. Имаше ключ, да, обаче искам да видя какво се случва тук. Защото има различни писания по стените. Камери пак. Само, че нямаме лампи. Не виждаме нищо. Така. Оки-доки. А това е спалната. Не пише нищо. 12:30. Добре, връщаме се при котката да видим какво ще се случи. Бележка. Купих белезници. Тази вечер ще се вържа за леглото с тях. Нищо няма да може да ме манипулира и да ме въвлича в тези кошмарни места. Това сме ние. И сме жена. Жена с психични проблеми решава да се заключи с белезници за леглото. Ключа си го оставя до нощното шкафче, обаче котката си играе с ключа и чак долу, некъде долу в всекидневната, и ние, де-факто, оставаме приковани за леглото, без помощ, без нищо, и умираме от глад. И най-вероятно котката е яла от нас, защото и такава бележка прочетохме. Сомнамбулите така правят. Много коварен край, много гаден край. И сега ще се освободиме, нали, при живе. Клинк. Благодаря на всички, бъдете здрави. До следващия път.